17 декември Православната църква почита свети пророк Данаил. Светецът е четвъртият от големите пророци на Старият Завет. Произхожда от царски род и още като дете бил отведен във Вавилон, заедно с другите пленени юдеи. Името на Данаил идва от еврейски и означава Божи съд. Една от легендите за пророка е свързана с чудо, което се случило по време на Вавилонския плен. Заради вярата си, свети Данаил бил хвърлен в дълбока яма сред гладни лъвове. В продължение на 6 дни нито на него, нито на лъвовете била давана храна, но макар и гладни, зверовете не докоснали Божият пророк. След като Данаил оцелял, царят повярвал в силата на Бог. Според народния календар, днес празнуват всички жени, които скоро са раждали или ще раждат, както и тези, които имат малки деца. За здраве и плодовита година се месят питки и се раздават на познати. Денят на свети Данаил е свързан и с Анино зачатие. Празниците се възприемат като преходни и са свързани с новото начало и подготовката за него. Днес имен ден празнуват всички, които носят името Данаил, Даниел, Даниела, Данко, Данка и техните производни. Честит празник!